COVID-19 е болест, установена за първи път в Китай през декември 2019 година. През януари 2020 се появяват изолирани случаи на COVID-19 в Европа. До март 2020 всички държави членки на Европейския съюз са докладвали случаи на болестта. На 11 март 2020 година Световната здравна организация обяви пандемия от COVID-19. От тогава насам броят на заразените продължава да нараства. А какво се случва с мигрантите в България в условията на пандемия? Получават ли бежанците и децата без гражданство достъп до здравеопазване и ефективна медицинска помощ по време на пандемията? Получават ли необходимата информация относно противоепидемичните мерки и решението на правителството? Това са въпросите, на които се надяваме да дадем отговор. Правото на здраве е основно човешко право, което всяка държава е длъжна да гарантира на хората, намиращи се на нейна територия, независимо от техния статут. Задълженията за България в това отношение произтичат както от националното право, така и от правото на Европейския съюз и от международното право. В националното законодателство са предвидени гаранции за равните възможности на търсещите международна закрила лица и българските граждани по отношение на достъпа им до здравни услуги и здравно осигуряване. В условията на пандемия обаче се наблюдава тенденция за неравенство в здравната система въз основа на правният статут на лицата. Това се потвърждава и от проведена на 18 януари 2021 година от Фондация за достъп до права ФАР, фокус група с лица без гражданство относно влиянието на пандемията върху достъпа им до здравеопазване и здравни услуги. С оглед пандемичната обстановка в страната, от съществено значение е въпросът за условията в центровете за настаняване на търсещите закрила. Недобрите условия в тези центрове биха създали благоприятни предпоставки за разпространението на вируса сред настанените и повишаване риска от влошаване на здравословното им състояние. По данни от различни организации, утвърдени с информация от фокус групата, проведена от Фондация Достъп до права, в регистрационно-приемателните центрове на Държавна агенция за бежанците са били взети всички необходими мерки срещу разпространението на вируса. Служителите на Държавна агенция за бежанците са се погрижили да осигурят предпазни средства и дезинфектанти на настанените. Съществена роля за подпомагане достъпа до здравеопазване на търсещи международна закрила лица и други мигранти в страната имат международните организации, занимаващи се с здраве и миграция. На национално ниво неотменни се оказват заслугите на неправителствени организации за социална подкрепа на бежанци и мигранти. Това са Български Червен кръст, Каритас и Съветът на жените бежанки в България. Не по-малко важна е и правната помощ, предоставена от Български Хелзингски комитет, Център за правна помощ Глас в България и Фондация за достъп до права ФАР. Дейностите, извършвани от неправителствените организации, обаче не могат да заменят, а следва да имат само допълваща роля към значението на държавата за достъпа до здравеопазване в условията на пандемия. За подобряване на дейността на държавата в тази насока и изграждането на по-благоприятна здравна система за разглежданите категории лица, можем да вземем пример от добри практики в други европейски държави. Повече за тях и за позицията ни по въпроса можете да прочетете в статията ни.